И здравейте хора, аз съм мистер Кров и добре дошли в следващия епизод. Какво ми се показва това? Нямам с идея. И ще играем малко Агарио. Да я напиша. Да, ето. Ние ще се казваме Мон. Агар.io. Агар.io, да. Ще се кръстим Мон, че това ми е любимото. Добре, ето ние сме някакво супер малко човече. Супер! Ние сме някакво супер малко човече. Добре, и да събираме точки. Мено или Мено се казваш. Добре, много си готин бе Мено. Ще си събера аз тук точките. Твоите, че... Не. Не си помисляй да ме изяждаш. Защото не знаеш какво мога да ти направя. Само си... Да, много хубаво е да ни издадат и се кръсти Марс. Добре, ние сме набутани в горния ъгъл. Добре. Заобикаляме те. Ти не правиш никакво. Какво чункота. Добре, защо сме така? Хайде взимай повече гранулките и синия такава. Добре, ти се изстрелям. Хайде сега да дойдем малко с това да потъпвам гран. Такива. И ще те изядем. Добре, че да не стане той по-голям от нас, че тогава става лошо. И така. Добре, че значи ще си запазил територията на там. Добре, аз съм се запазил не тук. Че ще натрупам много точки, като гледам. Ставам малко бавен, но какво се прави? Аз като съм дебил. Не, моля ти се, не се изстрела към мене. Не той, тук къде пише Про, той е китаец. Това Про е китаец. Супер тъпо е, че е китаец. Добре, и да ви кажа, че утре или кога ще снимам с Fortis и ще бидем в един сервер. Тоест, естествено, не знам как ще се казва, може да се казва Kia. Защото като знам това го кефи. Доколкото знам. И EATR носи голям. Ти си по-малко от мен бе, Док. Док. Аз не идея как си. Ти хапна за закуска, идвам. Той е Дюк. Док. Ми изглежда много вкусно. Добре, да внимаваме, не си пукнем. Хайде, ела да ти идя. Не, няма смисъл да те гоня, защото сам се прецаквам. С така идещо, като аз те гоня, ще станеш по-голям от мен. А така, аз. Добре, ще те изям. Да бутам във ъгъла и оттам ще те изям. Не! Малко му стара. Как сам? Какво дебилно ни изядоха? Как да се кръсти? Юсли? Не. Не знам да си кия, че мен ме кефи, почна да ме кефи нещо. Уау, колко натрупани точки, майко! Майко, аз бързо станал голям, бе. Това никога не ми се е случило, това е бъг сигурно. Бах ти гранулите, колко бяха обаче. Ние вече сме голям, бе. Голем, бе. Така.
Супер, ще ви изям за закуска. Така дали да се изстрелям към тебе? Може. Но да не пробваме. Да не загасим някакво такова дебилно. Добре, един грамаданчо се отдалечава от тук. Аз усети. Герой ми нещо усети някакво такова дум си едно. Някакъв великан. Сигурно тежи 40 кила. Толкова. Добре, имам да те хвана вкусно за закуска. Време да те убия. Трябва да ти стоя по-отвънка. За да те убия. О, добре, това е яко. Множих се. Добре, сега знам, че ти ще ме изядеш. Не е честно. Не е честно. Не е честно, ти му помагаш, бе! И после го изяждаш. Нямам се идея. Добре, да ви кажа, че този епизод някакво такова. Ще е 10 минути, защото така трябва да ставам и имам работа. Не, че имам работа ми, просто трябва да си оправя едни неща, едни настройки. И затова така се пуснем пак и мисля, че може след толкова време да свършваме. Добре, да се кръстим. Ще се кръстим. Кен. Кенчо. Кенчо. Напряко. Да ви кажа, хора, мисля, че може и да е това, но да кажат, ако това стане някакво такова объркване, че всъщност Fortis, не знам точно кога ще се но май ще е утре. И това. Ти ме изяди направо. Не. Добре, зомби си нещо. Колко ръчички летят. Хайде, Теамс. Оборче. Супер, аз съм от червените, те са малко, най-малко са. Добре, разбрах, че сиято се пуска. Не. Звъто се пуска, да. Зато майче или сиято, не знам. Ще събера точки, ще видя. Добре, искам да те изям, но не мога. Трябва да събера пълно и някакви point точки и тогава да се пробвам да го направя. Те е хапна с вкусно за закуска. Добре, не с това, значи с това. Добре, значи не съм много голям, затова не мога. Хайде да надебеляваме. Вау, ти си на помпон. Аз тук си обикалям и си ям. И не се опитвай да ми изядеш, защото знаеш какво ще се случи. Добре, пич. Каквото става. Няма си идея. И това ще е за този клип. Дано да ви е харесало. Ако ви е харесало, лайкните или оставете по един коментар и се абонирайте. Ако искате още видео, ако искате още видеоклипове да ги наречем, на gar.io и на други игри. И от мен е чао!